Здравейте, приятели! Започна кампанията на BTV да изчистим България за един ден. Нашият екип ще се включи в мероприятието, след като покажем какво ще готвим тук в Павликени. Припомням, в интернет на адрес daizчистим.bg можете да откриете повече подробности за кампанията и районите, където ще се чисти. След като представим нашите ястия от Павликени, ще продължим с местните да помогнем за по-чисто и уютно място. И не забравяйте, най-важното е да не цапаме, за да поддържаме чиста нашата родина. Хубаво ще сгреем стомасите си с рибената чорба, която ще направим в компанията на нашия домакин в Механа Павликени. Кабата, както го знаят много хора, е от Павликени. Обича фотоапаратите и обожава да снима природа. Съдържател е на механа и ресторант. Музиката е в кръвта му. Обича да пее, свирил е в различни оркестри в България и в чужбина. Харесва му да готви. Най-много обича да приготвя месо и обожава традиционната българска кухня. От 2004 година пътува с тирове през лятото и казва, че това го успокоява и отмаря. Кабата вярва, че всичко е възможно и ако трябва да опише живота си с филм, би казал, че е приключенски. Какво ще кажеш за тази чорба? Ами тази чорба, как да кажа, всяко семейство си я прави по свой начин. Аз ще я направя както я правим вкъщи. И по-хубаво от жена ми все пак. Защото тя ще се справиш. Няма да може да я наготви така, да. Ще се справя, да. Факт. Да, вярвам. Да. Ами да започваме. Имаме риба, два вида, пастърва и шаран. Шарана не съм го ловила, защото е забранен в момента, но мога да хвана другия път. Той на какво кълбе? На хляб, на царевица, на жито. Зависи. На червен червен. Се занимаваш с рибарство, риболов на рибарство. Може да сложим първо рибата да... Като каза шаран, в Плиския язовир вкусен ли е, когато... Вкусен е, да. Вкусен е, да. Не е като развъдник. Не. Вкусен е, там е чиста водата. Има някои развъдници, в които има дъх на тиня. Да. Точно така на тиня. Добре, слагаме парче шаран. Слагаме парче шаран. И една пастърва. И една пастърва, да. Хубаво да има колкото се може повече видове риба. Но най-много колко? Колкото иска. По принцип, да. Стига да е речна. Да. Защото тук при нас няма море, има само река и язовир. Така. Докато се свари рибата, може да започнем да нарежеме зеленчуците. Добре, ако искаш, ще започна с знам, че на тебе не ти люти лука, обаче все още не. Да, аз ще започна да режа. Чушката? Чушката, да. Или пиперка, как ги казвате? Чушка, пиперка, както дойде на място, да. Това като че ли е най-известното ястие от Павликени, рибената чорба. Много се гордеете с нея. Да. Така е. Има много риболовци тук, такъв е и района, искам да кажа. Рибата си е риба. В река Росица какви риби се срещат? Шаран, кефал, мрена, таранка има една, която е бъртовчет на шарана и доста други. А на теб коя ти е любимата рибка? Обичам шаран, да ти кажа. Аз да проверя рибата преди да се развалила. Рибата да не се разпадне, защото трябва да я обезкостим. Да. Ами аз ще я извадя. Може да ми подадеш чинийката. Преди да се е сварила напълно, за да мога по-лесно да я почистя от костите. И нека малко да изтине, че много ще пара. При всички положения ще изчакаме да се поохлади. И сега какво? Ако има костици, сигурно прецеждаме, ако не, направо слагаме... Мисля, че няма да има, да. Се постарал да извади по-рано. Всичко това, сол в началото. Сол в началото. Моркова трябва да нарежеме. Аз ще нарежа моркова и слагаме, както виждате, пресни зелени чушки, морков и много кромит лук. За да се сварят в осоления вече рибен бульон, ще почистим рибите от месото, от костите. А месото ще го запазим. Трябва да е с много месо, щом е рибена чорба. И е бистра с застройка или
Не, бистра. Да, и аз така знам, че вашата чорба не е както рибарските чорби по Черноморието, в повечето случаи с застройка. И по това се различават. Абсолютно, да. Точно така. Може би е неписано правило, че чорбите от сладководна риба са бистри, докато в повечето случаи Да, има и с морска застройват ги, да. с застройчица. Може да започнем да обезкостяваме. Да. Да, готово е. Идеално. Внимателно ще срежем. Аз поне с нож в началото действам. По-лесно ми е да отделя филенцето. Да, ти между другото много интересно я правиш. Ами, някакъв френски способ съм научил за филетиране на този тип риби. И така ми е по-лесно. Да. Не, че не може с ръцете, но така То си и паря, да ти кажа, внимавам защото... да извадя филенцата, да няма костици. А какви други риби можем да използваме за рибената чорба? То е според улова, но... Да ти кажа, каквото си хванал, винаги може да си направиш чорба. А край язовир Александър Стамболийски, случва ли се да се събирате, да запалите котле и да си правите... Разбира се, да. Палачицата се опъва, пускаме си музичка, с хубаво винце, хубава ракийка се започва и така. Ами вече сме готови с рибата. И сега по-наедро е нарязана, за да не се разкашка много при варенето и може да сложим вече подправките, но преди това да пуснем 2 чушки. Ако искаме да е по-люта, трябва да ги сцепим, но така да ги сложим. Да е пърлива. Да е пърлива, да. Точно така. Иначе Ще може нарежем дивесил. да стане прекалено пикантно. Да. Точно така. Обичате девесила? Да. Значи затова сте силни павликяни. Аз да ти кажа, един мой приятел, Румен Велев се казва, той първо чисти листата, нарязва стръкчетата и ги слага да се вари с рибата в самото начало, но той я прави така, аз я правя по мой си начин. Не по твоя. Да. Добре, значи може клонките първоначално да се сложат, така ли? Може. Той така я прави, аз съм го виждал. Да, и си опитвал. Добре е. Да, Това е като съвет. Да, разбира се. Много обичам тази подправка. Тя, освен за рибена чорба, се използва и за ястие с зрял фасул, с агнешко и картофи. Тук си слагаме подправката, ти кажа. А това сега какво е? Естрагон? Тарус? Тарус. Пресен го имате? Пресен, да. Пресен от къщи. Всеки си има тарус в къщи. Добре. Естрагон. Естрагонът Тарагон тарус е многогодишна подправка, която се култивира заради ароматните й листа. Цъфти през август с жълто-черни цветове. Името идва от латинската дума за малък дракон. Приписва и се способността да лекува рани от ухапвания на диви зверове и бесни кучета. В Европа са разпространени главно 2 подвида на естрагона – френски и руски. Френският естрагон, който е разпространен и в България, не може да се отглежда от семена, а само чрез разделяне на коренището на растението. Руският естрагон има по-слаб аромат и се отглежда от семена. Като подправка се употребяват връхните стъблени части, заедно с листата и цветовете. Подправката се събира от средата на лятото до средата на есента. Листата могат да се изсушат на слънчево и сухо място, на букетчета в началото на есента, след което се поставят в кутии с капак. Чрез дестилация с водна пара на пресни или изсушени клонки се получава етерично масло. То е жълтеникаво-зелена течност със специфичен маслоподобен анасонов мирис. Маслото се прилага в промишлеността, както и за приготвяне на естрагонов оцет. Оцетът от тарагон се използва при приготвянето на сос тартар. Не се слага в супи поради силния аромат. Клончетата служат за ароматизиране на разнообразни ястия от месо, яйца, макарони, салати, фини сосове, както и за приготвяне на лекарства. Коренът на подправката лекува зъбобол. Както казахме, тази чорба е известна с многото подправки и трябва да позеленее, когато са пресни. Когато не са, Да, точно така. да се покрие с подправки. Аз какво ще мога да нарежа от зелените аромати на вашия роден дом? Там има ли други? Не, после ще сложим магданоза. Магданоза. Да. Сега викаш, когато вече са поумекнали зеленчуците. Може да сложим подправките. 2-3 клонки девесил. Лющян, оказва да, в точно така. Добруджа. Да. И сега може да сложим рибката, мащерка и черпипер, сол. Мащерката в случая е сушена, Сушена, да. 2 чайни лъжички. Това е солта. На вкус. Аз сложих в началото, но нека още малко. Да, и черпипер. И той е на вкус. Обаче аз ще го сложа с върха на ножа, за да не си подлютя ръцете. Да. Така става ли? Става. Ох, че вкусно.
вкусно ще се И получи. вече оставяме рибата и оставяме да се вари. Да. Ние бланширахме, както видяхте, и сега я връщаме, за да се довари. Шарана е необходимо повече време, за да се свари, да се почисти, докато пастървата много лесно умеква. Пастървата много бързо. Богата работа ще се получи. Разбира се. Имаше един ваш колега, който ми я направи тази чорба, като сложи дори сушен копър, само че от този, който е за туршиите, когато цъфне, цветовете на копъра. Да. Което ме впечатли, не бях срещал в рибена рецепта. Всеки, който иска, такова се слага. Да. Ти вече каза твоя начин. Оставяме да поври, докато умекте всичко, за да можем накрая, ако искаш да нарежем и магданоза, да ни под ръка, защото да скучаем. Може да. Само ще го отделим от... Българите обичат рибните ястия с лимон. Вие слагате ли? Слагаме лимон при сервирането. Когато се сервира, да. Точно, защото това ми обегна. Дали трябва да се подкисели с лимон. И магданоз на вкус, само че накрая. Накрая, да. Да си остане зелен. Тоест още 10-15 минути. Разбира се. Ври, набавен огън и тогава пръсваме с магданоз и парченца лимон, за да може всеки да подкисели своята рибена чорба. Някакви други препоръки към нашите ракийка може с чорбичката, много добре е така. Добре, добър съвет, наистина върви. Ако може павликянска, тук правите ракия. Правиме ракия. От какви видове всеки грозде? прави ракия. Каквото е останало. Да, по принцип нямаме голям избор вече. Няма. Добре, за съжаление. Предлагам единствено да видите рецептата, преди да продължим с вкусовете на павликяни. Павликянска рибена чорба. Необходими продукти: една пастърва, едно парче шаран, 2 зелени чушки, 2 глави кромитлук, 1 морков, 2 сушени люти чушки, 2-3 клонки девисил, 1 клонка пресен тарос или 1 чайна лъжица сушен, 1-2 чайни лъжици сушена мащерка, 2-3 клонки магданоз, лимонов сок, сол и черен пипер на вкус. Начин на приготвяне. Сваряваме двата вида риба. Обезкостяваме я добре и я нарязваме на едро. Нарязваме чушките, моркова и лука на купчета. Поставяме ги във водата, в която е варена рибата, посоляваме. Към супата прибавяме лютите чушки и нарязаните подправки. Поръсваме с сол и черен пипер, връщаме рибата. Варим около 10-15 минути на бавен огън. В самия край поръсваме с наситнения магданоз. При сервиране поливаме с лимонов сок на вкус. Припомням, че гостуваме в Павликени. Нашия домакин е повече известен като Данчо Кабата, така го наричаме и ние. И сега ще видим неговия типичен специалитет, с който той много се гордее. Какво ще ни изготвиш, Данчо? Ще представя едно свинско бонфиле по-ловджийски. Много мереклийска рецепта. Да, много хубава рецепта, да. Тук имаме 2 бонфиленца, предварително разцепени. Трябва да ги сложим с малко олио, да ги запържим, защото такива са условията, но може и на скара. Сигурно ще стане много вкусно. Да, особено на дървени въглища, много добре е така. Ще се получи. Оригиналното, когато сме, както се казва, на теферич, на скара. Разбира се, точно така. В домашната кухня? В домашната кухня може и да ги сложим, да. Добре, сложих И мазнина. ти докато ги сложиш, аз мога да започна да нарежа зеленчуците. Ще започна от моркова на жуленчета, но аз използвам белачката за картофи. По-лесно става, по-интересно, по-натъничко. И така наистина ще станат ивички. Разбира се. Аз поръсвам с сол, с черен смлян пипер. Най-крехкото. Рибицата. Вътрешната, нали така? Да, точно така. А ти ловджия ли си? Не съм ловджия, но имам приятели ловджии и обичам да ги черпя с това мое произведение на изкуството. На кулинарното павликенско изкуство, да, което днес показваме. Това е чудесно и мезе, и основно ястие за хубави хора. Каквито има в Павликени много, нали така? Хубави ли са хората тук? Хубави са, да ти кажа, нямат грешка. Няма. Да. Спокойно е. Домакини, спокойно.
Сега, трябва ли да ги режем на по-тънко или така направо? Не, така ще го на оставим. ивички? Ако искаш, може да нарежеш лука на шайбички. 2 глави кромит лук. 2 глави, да. Другите продукти са пресни чушки, пресни гъби. Лютеница и беконче. Много специална рецепта се Ще получава. стане много хубаво, много вкусно. Кога е празника на Павликени? Аз да ти кажа, уважавам сбора на Павликени, защото това е... Това ще го донарежа с... С ножа, да. Да. Идат много приятели, а на празника си е само празник на града. Аз питам, защото ми е интересно, когато има сбор, правят ли се типични ястия? Правят се. Ягънца се ядат и кой каквото иска, каквото му е вкусно, това прави. Пълнат се бутчета, плешки, ягнешки, всичко става. Но има ли ловджи, след като правим по ловджийски, ти ги гощаваш, твоите има, приятели? има. Те къде Има. ловуват? Ами, те си имат, всеки си има район, ходят по къра си, ходят по горите, в зависимост какъв лов е разрешен. Да, аз не съм ловджия и не знам. Аз обръщам бонфилето, за да не Обръзни го, да. прегори. Повърни го. Ето така го И в запържим. същото олио ще изпържим и зеленчуците. Само нарязвам печурките на по-едро или на по-дребно? Какъв е съвета? На по-дребничко. На по-дребничко, добре. Да, точно. Ето така на филийки. И като извадим филето, разбрахме, всички зеленчуци ще ги сложим. Първо започваме с лука, след това чушки. Всичко е пържено. Всичко е пържено на тиган. Да, това е. трябва да се сготви бързо, Бързо, да. за гладната дружина. Сега ще извадя запържените Това е. филета. Може би да ми подадеш. Да, може. Моля те Това само. морков нещо ми се опъва, но направи го. Сега ще се го сложим, щом е в тигана. Няма как да не станат нещата. Така. Аз слагам Сега. едро нарязания кромит лук, най-добре на шайби. Да. Това е характерно. Всички продукти да са едро нарязани. Пократно го казваме. Слагай. Слагай. Нашия широк тиган. Да. Аз слагам и останалите продукти. И накрая бекон. Ти ли ще го нарежеш? Бекон, да, ще го нарежа на... Трябва да подготвим бяло хубаво вино. Това е закон в кулинарията и в павликенската също, че ако се готви с вино, то трябва да е хубаво, т.е. да е качествено, защото съдържа много аромат и ако е лошо такова ухайство на спирт, повече отколкото на вино, по-добре да не го използваме. Ти какъв тип предпочиташ? Сухо, полусухо? Аз, да ти кажа, не пия бяло вино. Ти не пиеш. Песен за бяло вино няма. Няма, има само една. Що не си червен? Да. Това е. Не мога да И преценя бекончето да сложим вече. и да разбера защо българина така се отнася към бялото вино и казва, що не си червено. Що не си червено. Но тук е малко балканжийски район такъв, ракийка се пие, винце. Червено. И лютеничката да сложим. Ето това вече е интересен момент. В нашата българска лютеница има много аромати, много подправки. Това е важно за вкуса на ястието. Ето, позапържихме ги за кратко. Сега ще ги залеем и с бялото вино. Една чашка. Сол. Сол. И пипер, предполагам. И пиперче. Понеже На вкус. ловджийската кухня е характерна с това, че се използват пикантни подправки и тук не бива да има изключение. Така ли? Разбира се. Разбрахме кои са типичните подправки, когато готвихме рибената чорба. А сега виждаме какво обичат местните авджии. Авджии, да. И сега предлагам, ако искаш да сложим чашата с вино. Очаквах този миг. Да. Това е много важен момент. И тук може, ако искаме, може да сложим месото вътре, да се позадуши малко с зеленчука. И може и така да го оставим, после да го сервираме. Добре. трябва. Добре. Ще го Служи сложим, да. за да дръпне, Да, както точно се така. казва на жаргон Точно така. в готварския свят. За кратко да дозадушим. За кратко, да. Тук има бульонче, Може който да, бульон също ще се излее. Това е... слага. И това няма нужда от гарнитура. Не. Само от Само питие, така. както ти Разбира се. каза. Хубави и качествени питията. Ами, добре. Яденето е готово. Остава само да довършим Да. нашата инициатива, да изчистим България за един ден, така че се отправим обратно там, където започнахме днешното ни предаване. И ще се постараем да оставим колкото се може по-чисто и най-важно следващата година да не цапаме. Да не цапаме и това е. Да. За да начистим. Еми, Това е принципа. да не си създаваме работа. Благодаря. Благодаря.
И аз. От нас довиждане и успешен ден! Довиждане. Каба филе половджийски. Необходими продукти: 2 свински бонфилета, 100 грама бекон, 2 моркова, 2 глави крумит лук, 2 зелени чушки, 10-12 пресни печурки, 3 супени лъжици лютеница, 1 чаша бяло вино, 5 супени лъжици олио, сол и черен пипер на вкус. Начин на приготвяне: изтъняваме бонфилетата, поръсваме ги с сол и черен пипер на вкус. Пържим с горещеното олио от двете страни. Нарязваме морковите на жулиени, лука на шайби, чушките на купчета, а гъбите на филийки. Изваждаме бонфилето, в същата мазнина запържваме зеленчуците. Добавяме нарязания на лентички бекон и лютеница. Разбъркваме, поръсваме с сол и черен пипер. Поливаме с чаша бяло вино, връщаме месото, задушаваме за кратко.